нашата основна цел е да бъдем първата политическа сила, както сме го правили до сега, да постигнем 9-та поредна изборна победа, съответстващо на номер 9 на номера в бюлетината. Това каза пред десетките събрали се в залата на Общинския съвет в Карлово заместник-председателят на политическа партия ГЕРБ и председател на националния предизборен щаб на партията Цветан Цветанов. Днес той проведе срещи с граждани, членове и симпатизанти на партията в област Пловдив. Придружаваха го областния координатор на ГЕРБ Пловдив област Здравко Димитров, водачът на листата Методи Андреев и кандидати за народни представители от листата на ГЕРБ Пловдив област. За ГЕРБ не е самоцел управлението, а е възможност да реализираш политически и управленски идеи. По време на обиколката из област Пловдив, Цветанов и придружаващите го се срещнаха и с жителите на община Родопи в читалище Просвета в село Белащица. Политическа партия ГЕРБ влиза в тези избори с една единствена цел – да победи убедително, да има управленски мандат и да няма коалиция с БСП и ДПС, които доведоха страната до това състояние, което се намира днес. Последната спирка от обиколката на председателя на националния предизборен щаб Цветан Цветанов в област Пловдив бе в Асеновград. Там официално бе представена и листата на ГЕРБ Пловдив област и основните приоритети от управленската програма на партията. Стотици се стекоха в центъра на града въпреки дъжда, за да се запознаят очи в очи с Цветан Цветанов, Здравко Димитров, Методи Андреев и кандидат-депутатите. Ние сме тук, за да ви заявим, че искаме да управляваме така, че да може още 2 мандата да бъдем първа политическа сила в дясно. Защото този управленски мандат ние трябва да покажем принципност, откритост и най-вече да върнем справедливостта в нашата държава. За да има стабилна България, трябва да има стабилно управление, трябва да има стабилно правителство. А стабилното правителство означава, че зад него трябва да стои мощно, отговорно и силно мнозинство. Мнозинството на партия ГЕРБ. Защото България се нуждае от силно управление, от стабилна България, стабилни институции и това може да бъде само и единствено с номер 9 политическа партия ГЕРБ. Купуването и продаването на гласове е престъпление.